Днешното заседание на Съвета по сигурността към Министерския съвет е четвъртата среща за последните 10 дни, на която ще се обсъждат рисковете пред националната сигурност. Консултативна среща по темата свика и президентът, но без представители на парламентарните групи. Заради ситуацията в Близки Исток заседава и Националния контртерористичен център, свикан от премиера. След всички срещи представителите на институциите заявиха, че на този етап няма непосредствена заплаха за България заради войната между Израел и Хамас. Но при задълбочаване на конфликта има риск от нов беженски поток.